двата отбора, които излизат на терена и за малко ще започне двубоя. Българските съдии поведоха още в четвъртата минута. Точен за 1-0 бе Геро Писков. Десетина минути по-късно Георги Стоянов покачи на 2-0. Капитанът Георги Тодоров се разписа за класическото 3-0, а малко по-късно отново той отбеляза второто си попадение в срещата за 4-0. Авансът на домакините нарасна до 6 попадения след головете на Димо Димов и Мартин Марков. Гостите от Турция все пак успяха да върнат 2 попадения чрез Ялчин и Бичер. Крайното 7-2 за българските рефери оформи Венцислав Митрев. Това бе четвъртата победа в подобен род срещи за родните рефери срещу съперниците им от южната ни съседка. Показваме, че футбол е наистина приятелство без граници, че футбола може да обединява, че футбола може да създава, и да изгражда мостове, а не да създава пропасти. Организатори на празника бяха Асоциацията на футболните съдии в България и Турция, Балканското дружество за сътрудничество, както и Българо-турския дамски бизнес клуб. Инициативата без благотворителна цел. Домакини и гости направиха дарения на центровете за деца със специални потребности. Да, ние тук също провеждаме един, може да се каже, като отново матч на надеждата. Даваме помощ и добро за тези, които се нуждаят от помощ, както беше днеска в тези домове в Кърджали и около Кърджали. Следващата среща на реферите от двете страни ще бъде в Истанбул.